Цифрата 6 за тази дреха. Цифрата 6 и така зад нея, като че ли още една ли има, две ли, не знам. 6. Да не се е поклонил на антихриста нещо. Ами може да е по-дола като по-влада на братски. На братски? Да. Не е друго, да е бил член на партия. Не. Дух има някакъв дух. Това не е като си забрашвам, това е някакъв дух, който е мир. Ами и мирния дух да се отрича. Едно горе. Нека Бог да ни благослови, скъпи брати и сестри. Благодарим на Господа и тази вечер, идвайки Божия дом, да му благодарим и да се молим заедно за нашите нужди. Сестрата каза, аз се надявам, аз искам да кажа на сестрата, не се надявай, просто вярвай. Вярвай. Винаги съм казал, аз не се надявам, аз вярвам. Исус Христос, говорейки, когато изцелявайки хората, Той им казваше, да бъде според вярата ти. Да бъде според вярата ни. Нека Бог да ни благослови. Нека да пеем и нека да величаем името на нашия Господ, Исус Христос, в чието име сме събрани, в чието име ние сме спасени, освободени, отвързани, освободени от окултизма и спасени чрез Неговата милост. В Неговите рани ние се изцелихме. Амин. С коя песен ще е? Коя? Боже, отвори вратата. Нека Бог да ни благослови и тази вечер Господ ще отвори отново вратата. Небесата ще се отворят и Бог ще чуе всяка наша молитва. Deep more.
Христос каза, аз съм хляба на живота. Когато четем Божието Слово, ние се наслаждаваме и се храним духовно. Не само с хляб ще живее човек, а със всяко слово, което излиза от Божията уста. Амин? Нека Бог да ни благославя. Има ли песен? Господи, спаси България. Спаси народа ни. Спаси нас. Спаси децата ни. Нашите внучи, нашите внуци, правнуци. Защото те са следващото поколение след нас, които да прославят името на Спасителя. Нека Бог да ни благослави. Има ли друга песен?
Христински покой. И смърт сама съм си без брой. Следвай ме, следвай ме, следвай ме. Ами, друга песен. О, Спасителю, благ. Съм аз, Господи, но силен си Ти. Затова ще те славя и ще величая Твоето име. Благодарим на Господи тази вечер, идвайки в Неговото присъствие, искам да Ви кажа, че застанахме пред лицето на Господа. И можем само да осъзнаем пред кого сме застанали тази вечер. Пред Всемогъщия. Пред онзи, който държи цялата вселена в ръцете си.
пред онзи, който държи живота ти, този, който може да го отнеме и да те го подари. Тази вечер ще посподелим с вас много малко и кратко, за да имаме време да се молим за нуждите, тъй като е молитвено. Но това слово искам да ви насърча. Да си припомняме силата, властта на нашият Господ Исус Христос. И ние виждаме тази картина, тази Негова сила, Христовата сила, Евангелието според Йоанна, 11 глава. И се досещаме за какво става въпрос. И веднага картината пред нас идва. И знаем събитията, какво се случва в този момент. В тази глава ние четем скръб, сълзи, ужас. Но в същото време четем утека и радост. Амин. Христос, Исус Христос, казвайки на своите ученици, да отидем при нашия приятел Лазар в Витания. Той е заспал. Вижте, първо, Христос не им казва, че той се е поминал, че той е мъртъв, че той го няма сред живите. Те не разбраха. Те не схванаха. Те не можаха да разберат онова, което Христос им говореше. След това обаче, последствие, ние четем и Христос, Исус Христос им обясни и им казва точно, че Лазар умря. Аз отивам. Вижте, той първо каза, аз отивам да го възкръся. Той каза, аз отивам да го събудя. След това се казва, той го възкреси. Бог, нашият Исус Христос, един ден ще събуди всички мъртви. Или т.е. всички мъртви ще бъдат възкресени. Един за спасение, други за осъждение. А ние сме тръгнали по пътят на спасението, което един ден ще стигне. Аз вярвам, че един ден ние ще видим нашия Господ Исус Христос лице в лице. В пълната му слава, ако стоим до край. Мария, Марта, сестрите на Лазаря, имаха скръб в сърцето си. Имаха мъка, защото техният брат не е сред живите. Няма го техният брат. Те го обичаха. Всеки един. Кой от вас не обича своите брати и сестри? Говоря по плът. Аз обичам моите брати. Моите сестри. Както и духовните ми, така и моите плътски брати и сестри. Но Лазар не беше тогава сред живите. 4 дни в гроба. И интересно, как Исус Христос, разбирайки, че Лазар е мъртъв. Исус Христос е воден от кого? От Господа. Той бе воден от Святият Божий Дух. И той казваше на своите ученици, аз отивам да го събудя. И когато стигна на това място, виждайки сълзи, виждайки тревога, виждайки мъка в сърцата на сестрите и близките и неговите приятели, когато Христос отиде до мястото, 39 стих, 38, прощавайте, казва, а Исус, като тежеше пак в себе си, дойде на гроба, беше пещера и на нея бе привален камък,
Исус каза, отместете камъка. Марта, сестрата на умрелия, му каза, Господи, свърди вече. Защото е от 4 дни в гроба. Каза Исус, не те ли крекох, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Не те ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Не ни ли говори Господ чрез Словото си, ако повярваме, ще ни придружи какво? Чудеса и знамения. И повярвайте в Мое име, казва Христос, ще ги придружат какво? Чудеса и знамения. Това именно говори Исус на Марта, на Мария. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. И тъй, отместиха камъка. Въпреки всичко, те отместиха камъка. И сега, когато отидеха и хората да отместят камъка, сигурно са сложили нещо на устата, да не, защото знаем какво е, нали, да мирише труп от 4 дни. А знаем ли какво е... А ние знаем, разсите какво е, брат Петър знае най-добре, сигурно бил там, доколкото разбрах, в тези страни е много топло. И сигурно с часове, сигурно неговото тяло се разлагаше, колко ли повече тези 4 дни. Едно разлагано тяло, едно разтопено тяло да стане от една дума, от думата на Христос, от онзи, който те е създал. Лазаре, излез вън. Колко пъти го вика? Само един път. Слава на Господа. Той не е повтарял, а само каза една дума. Лазаре, излез. И той излезе. Помниме ли, един дошъл при Христос и каза, Господи, само една дума, само едничка, една малка думичка и всичко готово. Само твоя дума. Тази вечер, само една дума, само един глас, само една думичка е достатъчно да чуеш тази вечер. Освободен си. Освободен си. Простен си. Само една дума. Не е нужно много думи. Само една. Лазар излезе вън. Повито от всякъде. А онези, които отидеха да местят камъка, сигурно са препаднали от миризмата. Префразирам нещата. Лазар излезе. Можем ли ние да излезем от пещерата си? Каква е тая пещера, която ни трябва да излезем? Ние бяхме мъртви. Но Бог ни повика. Исус ни повика и каза, излез! И ние излязохме и се покайвахме. И сега сме тук, на това място. И му благодарим. Преди обаче, много е важно да отбележим тук. Преди Христос да повика Лазар, той направи нещо много важно, което ние трябва да направим. Всеки един от нас, скъпи брати и сестри, има своите нужди. Братите казаха, да се молим дявола да не ни открадне финансите. И онзи ден с Шурата, той е вкъщи, мисля, че беше четвъртък или неделя, не беше, не си спомням. И му казвам, отново ми дойде сметка. 300 лева ток,
и още 300 лева ток. Но аз знам, според това слово, Господ ще каже само една дума на тези управници. Само една реч. А ние ще се молим до тях, ние няма да ги кълнем. Нямаме право. От нашата уста излиза само благи работи, благи думи, благи неща. Божият човек не кълне, а благославя. Така ли? Божият човек благославя. И Христос е направил нещо. И каза: Отче, преди да повика Лазар, Отче, аз знам, че ти винаги ме слушаш. Той отправи своят поглед към небето. Къде е нашият поглед? Къде е погледът ти сутрин, когато станеш? Към сериал? Към тутуна? Към чашката? Към кражбата? Къде е твой поглед? Когато станем сутрин, нашият поглед трябва да бъде отправен към Бога, към небето. И да кажем: Господи, благодаря ти, че и днес, и тази заран, ти благоволи да отварям очите си. Ти благоволи да отварям очите си. Господи, благодаря ти, че ти винаги ме слушаш. Дали Господ винаги слуша нашите молитви? Аз мога да кажа само едно. Бог няма да чуе моите молитва, ако аз искам да крада, да лъжа и да направя нещо. Не чакайте такива молитви да бъдат отговорени. Ако твоята молитва е да отидеш да посетиш болен, Бог ще ти слуша, ще чуе, ще проклони своето ухо, ще протегне своята десница към теб и ще ти благослови. Ще каже: тръгни. Ако ти се моли за твоите деца с цялото си сърце, Христос ще преклони ухото си, ще протегне своята прободена ръка и ще те благослови. Но да му кажем: Господи, благодаря ти, че ти винаги ме слушаш. Амин. Това искам да ви кажа този вечер. Не искам да го отъкча, за да имаме време да се молим за нужди, които вие сте дошли и аз да ги представим пред Бога. Братът се появи. Слава на Бога, брати и сестри. Има свидетел, че аз имах на сърце да поговоря върху 11 глава от Йоанна. Добро, благо ми изпревари. Значи, духа е един. Господ е един. Има тук едно място, където и аз съм се смущавал и много се смущават думите на Тома. Не знам какво е мислил Тома, какво го е вълнувало, но вижте какво казва апостол Тома. Исус им каза ясно: Лазар умря и заради вас радвам се, че не бях там. Та да повярвате, обаче нека да отидем при него. Тогава Тома, наричан близнак, каза на съучениците: да отидем и ние, за да умрем с него. Явно Тома е считал, че сега Господ ще открие царството си, ще го възкреси, а и те първо трябва да умрат, а да възкръснат, и това е така. Трябва да умрем в Христа, за да възкръснем. Трябва да умрем за този свят, за да възкръснем още сега и да живееме в Христа. Не може да ходиме така с
трябва си да извинява, ама с това видение, с патерици, нали, единия крак в света и с малко от света, или малко. Оттам идва проблема ни. Ние искаме този свят да ни хвали, искаме да ни величае, искаме този свят да ни ръкопляска. Не сме умряли. Не сме умряли за този свят. Трябва да умрем за похотите на този свят, за греха на този свят. И тогава Господ ще каже: Иване, Петре, излез, излез от тоя грях, от тоя гроб, излез оттам. Но реакцията на човеците по-натам, знаете каква е. Когато научиха, че Лазар е възкресен, те събраха на съвещание, вместо да се покаят, вместо да видят, че не може човек да възкресява мъртви, те решиха да го убият и Лазар. Исус да убият и Лазар, да убият, защото много юдеи повярвали в Бога след възкресението на Лазар. Но не се очудвайте, така и днес. Хората негодуват, чудат се как да изопачават нещата, и аз съм слушал хора да говорят: вярвате ли, че Лазар е възкръснал? О, той е бил в... каква беше тая? Кома в... Абе, човек, смърди, бе, смърди от 4 дни, смърди в гроба. Каква кома? Каква кома? Веднъж беше изцелена една сестра, Здравка Петрова, от Паркинсон, но тя беше напълно парализирана. Труп, не можеше да мръдне, при това беше панало от кревати си, чупила тазобедърна кост. Не можеше да мига, не можеше да си отваря устата. И едната и дъщеря й отваряше устата, а другата й сипаше с лъжичката разни сокове, там и поддържаше живота. И Здравка оздравя. Изправи се, почна да ходи и за една вечер и крака й зарасна. И тогава ме извика доктор Кръстева и казва: Абе, господин Велев, тогава не е другарю Велев, абе, това е чудо за нас, как това е невъзможно. Това е невъзможно. Цялата нервна система на тая жена беше мъртва. Много клетки мозъка беха мъртви. Сега оживяха. Какво стана? Това е невъзможно. Викам, не е възможно. Познавате ли я, Здравка? Познавам я, знам. Знам каква беше. Сега знам, видяли каква, видяха. Как стана? Ми не знам, бе, сестро. Не знам как е станал. Имаш ли Библия? Имам. Прочети ми там 11 глава от Йоан. Почна да чете. Доктор Кръстева, как мислиш? Колко от клетките на Лазар са били мъртви, когато той е смърдял в 4 дни в гроба? Ами всичките. Всичките и клетки беха мъртви. И ми Господ каза само една дума: Лазаре, излез! И Лазар излез. Ама как е станало? Ама не знам как е станало. Не мога да ти кажа как е станало. Знаеш ли кой може да ти каже? Исус. Исус е докоснал Лазар със силата на възкресението, със силата на бъдещия век. И един ден, Божий ден, той ще извика: излезте вън! И добре, че казал Лазар, защото ако беше казал: излезте вън, там всички в Битания щеха да скочат от гробовете и да излезат. Това е Исус, това е Бог. Той не е човек. Той не е човек, той е Бог. За хората им е чудно за много неща, но ние, слава на Бога, сме видяли и затова ще ядем повече бой, ако се отклониме от Бога, защото така казва Господ. Ако бехте слепи, грях нямаше да имате. Но понеже вие виждате, греховете ви остават.
Ние сме видяли. Блажен си Томо, защото видя и повярва, но по-блажени са ония, които не са видяли и пак са повярвали. Блажени са и тия, които са видяли възкресението на Лазар. Блажен съм аз, защото видях и церението на тая жена, сестра Здравка, парализирана и тя скочи и стана. Но по-блажени са ония, които го вярват, това, което се говори в това Слово Божие, че е 100% истина. Допомнете едно нещо. Господ ми даде в тяло ли без тяло да се намеря на стъкленото море и да чуя неща от устата на Бога, че когато некой християнин се усъмни в една дума, която Исус е казал, връзката между него и небето се прекъсва. Когато се усъмни, вярвай, да бъде според вярата ти, каза брата Пелимон. А повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонят бесове. И сега ме питат много хора, аз имам ли право да изгоня бесове, ако си от повярвалите? Ако си от повярвалите? Исус казва, а повярвалите. Ама не, ама аз не съм пастир, не съм дякон, не съм. Ама той не казва, пастирите, дяконите, нали, еди кои си, апостолите. Той казва, а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ли ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици. Повярвалите. Сега, вчера бех пред ни, Бог да я благослови тая жена, мъжът и еврейн, той е починал и казва, в Израел християните са 100% християни. Има един руснак пастир, там е 100% християни. А тук в България 50%, 20%. Ами викам, кой ги определя тия проценти? Бе? Кой определя тия проценти? Какви са тия 20% християни? Или вярваме, или не вярваме. Или това слово е истина, или не е истина. Или не е истина. Повтарам се, нали, сестра ми се кара. Ти повтараш едни същи работи. Защото тя ме е слушала много години вече. Един брат казваше за Йон и рибата. Не може рибата да глотне Йон. Обаче той каза, братко, ако пише Библията, че Йон е глътнал рибата, аз ще вярвам. Това значи да се доверим на Бога. Пълно доверие, че Той може и иска да ни цели. И иска да ни цели. Какво се случва с нас? Господи, да дойда ни по водата. Дойди, Петре. И Петър тръгва по водата и търчи към Исус. Обаче погледна, че вълни такива били по-така, по-големи вълни и се усъмни и почна да потъва. Господи, загивам, потъва. И ние сме така в нашия живот. Оле ли загивам? Не бой се, на 400 и повече места в Библията е записан, са записани тия две думи. Не бой се. Не бой се. Не бой се. Като идвахме насам, един брат вика, абе, притесна се нещо в работата, нещо с такова, и ти се обада по телефона и ти само кажеш, абе, не бой се, бе, и всичко се пръска. Абе, не бой се, бе, човек, бе, не бой се. Имаме жив Господ, Той вижда, Той знае. Но трябва да си признаем, че дългото страдание ограбва вярата, ограбва вярата. Защото чакаме, чакаме, като Йов чакаме. И сега имаме един болен, се молиме във Варна, Марин. Когато се молиме вторно за него, той спи спокойно. Когато се молиме в събота за него, неделя спи. През другото време го болят. И такава му е вярата, сигурно. Брат Петре, молете се, а ти знаеш ли колко време Йов е бил болен? Викам, не знам. Трябва да прочета отново Йов книгата, да видя колко време е бил болен. Но не знам, викам, точно годините.
Мен ми се струва, че аз съм като Йов и трябва да изкарам точно толкова време. Ама нема нужда да изкарваш толкова време. Сега повярвай, сега ще изцели Господ. Не чакай, не отлагай за 10 месеца или след 3 години, че Бог некога ще те изцели. Някога ще изцели. Сега ме изцели Господ. Сега ме изцели. Моля ти се. И така, нали, знаем от тая 11 глава от Йоанна, че Бог извърши велико дело, за да могат да се утвърдат във вярата апостолите, да видят тия възкресения, дъщерята на Йаир, сина на най-ската вдовица, Лазар, мъртъв, и по-късно те щеха да виждат още такива възкресения, описано в Деяния на апостолите за една жена, Лида, но сърна, но сигурно е имало и други, които не са описани в Библията. Аз вярвам и предполагам, че имало, защото апостол Йоан казва, ако всички дела на Исус се опишат, че не мисли, че няма да стигнат книгите. Защото има спорове, нали, че Исус изцерил един сляп. Обаче не е така. Той на различни места се описа, че той отиде в града си там, в Назарет. И не извърши много чудеса поради неверието. Но двама слепци го срещнаха и той ги цели двамата и те прогледнаха. А другия сляп е там Вартимей. Той е трети. После други в Ерихон двама и те ги цели. Така че не е само един човек изцелен. Не е само един човек развързан. Ние в моя живот има толкова много изцелени, които аз съм ги видял, са изцелени. Не са един, не са два, не са трима. Болни от тумори, болни от раци. Некои се повтарят, примерно, моята племеничка е изцелена от рак на дясната гърда. Има друг човек изцелена, също сестра, от рак на дясната гърда. Сега се молим за една сестра, рак на дясната гърда, то на гърда. Това не е един човек. И Господ ги изцелява. Защо така се е случило с тия хора? И той не прави разлика. И той не прави разлика. И той не обича, както обичаше Лазар. Той не обича точно толкова, колко обичаше Лазар. Но днеска една сестра ми казва, вика, вчера имах проблем, не можах да спа, и мислих цял ден и разбрах защо. И защото предния ден, вика, си мислих, аз си мисля и казвам, на мен Господ ми помага и ме обича повече от другите. Бог мен ме обича повече от другите човеци. И Господ допусна цяла нощ да не мога да спа, да разбера, че ме обича колкото другите. Разбира се, има едно такова внушение поради този блудния син, че Бог обича грешните повече от праведните. Бог обича грешните повече от праведните. Защото Лазар дойде и той се зарадва. Исус казва, една загубена овца отиде на мене и се зарадва. Нежели за тия 99, които не беха загубени. Но какво каза бащата на другия син? Синко, ти всеки ден с мен и аз съм с теб. А той твой брат загубен беше и се намери, мъртъв беше и оживя. Не трябваше ли да се зарадва? Не трябва ли ние християните, когато дойде нова душичка и се молиме да изповяда греховете си, да се молиме и той да се моли, Бог да я посети, да се зарадваме? Да се зарадваме, а да кажеме, о, ние я знаеме, тая беше толкова грешна. Това беше грешник. Ако зависи от мене и от нас, сигурно няма да пуснем никой в небето. Но добре, че Господ е много милостив и много жалостив. Много милостив. И ние ще влезнем в небето само по Неговата милост. По милост. По милост, защото му е приятно и угодно
Оние, които ги търсят, го търсят да ги очиства, да ги освещава, да ги благославя и да ги изцерява. Аз предлагам този списък, го имам от събота още за тия болни. Господ да ги докосне със същата сила на възкресението, с която е възкресил Лазар. Разбира се, той има пълното право, пълен суверенитет, както се казва, да изцери когато си иска, защото Исус казва: Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява, в друг превод е оживотворява, когато си иска. И сега има спорове, нали, големи богослови, доктори по богословие. Лазар не бил възкресен. Лазар бил оживотворен. Лазар бил оживотворен, не бил възкресен. Е, какво е това? Оживотворяването на един мъртвец от 4 дни в гроба смърди, какво е това? Еми, добре казвам, слава на Бога, като дойде Исус, да ни оживотвори и да ни дигне и така оживотворени да отидеме в небето. Ама не сте променени, той не се промени. Ема ние ще се променим, ако стоиме до край. Защо така пише? Така, това е истината. В миг на око ще излезнат мъртвите, в миг на око живите ще се преобразат и тленното ще стане нетленно. Тленното ще стане нетленно. Нека Бог да ни благослови да мислиме за тия възкресения, защото ще наближи и възкресение Христово, когато целият свят ще празнуват възкресение. Сега тая жена вчера, откъде на къде, нали, Пасхата е била на 20 март, откъде на къде вие ще празнувате на 5 май. Не знам откъде на къде, там специалистите изчисляват, броят, не знам какво правят. Но ние можем да празнуваме днеска възкресението на Лазар и утре възкресението на Исус. Как? Ми като го вярваме и го славиме. И като го славиме, не има значение дали е днеска, дали е утре. Ама там ние, вашите хора, вика, се карат католици, протестанти, кой ден да бъдем и ние не се караме. Ние се радваме. Ние се радваме на тия дни. И така предлагам тези душички да се молим за тях. Сестра Мариола си отиде, ние се молихме за нея, за нейния син Димитър. Подгониха го там от работата, опитваха за да го натопат него, за да оправдават други човечи, но в крайна сметка пред съда излезна истината. Църква да се моли: Господи, ти си праведният съдя, отсъди справедливо. Оказва се, че е наклеветен, оправдаха го, но са го отклонили от работа, сега той се бори да се върне на работа, се молиме за тях. Ще се молиме за едно момиче Лиляна, 25 година, годишна от Пещера, която е с шизофрения и искам тук да ви кажа, че много, не един и не двама, много хора, помнете си, може би сте чули, съобщиха по медиите, във Варна всеки ден се самоубият по двама души. От един и същи клас имаме една сестра Цола от Русе и тя от време на време пише писмарица, обажда по телефона и казва: от моя клас се самоубиха най-малко 4 души. Тя е завършила художествена академия или училище. Това момиче също е учило в художествена академия. И там има нещо. Знаете какво става там? Каварна-Варна. Гей паради. Какво е това? Гнусота пред Бога. Гнусота! Една сестра ми се обади и казва: брат Петре, сънувахте, че си много страшен. Какво съм страшен? Каза, станал си, говориш на народа и казваш: ей, хора, Господ се гноси от всякаква нечистота. Вие, неговите последователи, бягайте от всякаква нечистота. Ама може ли да избягаме? Един брат Димитър от
баптистката църква плакал пред Бога и казал: Господи, боря се, мъча се, такива натрапчи мисли, нечестиви, псовни, не знам, не искам това да го чувам, да го слушам. И той, Господ му дал един сън, че е на площада пред Александър Невски и целият площад е залят с скал, с тиня. И той търси къде да стъпи тук, там, но си нацапал обувките. А другите, като пляскат из скалта, вика и целите са в кал. И Господ вижда това. Къде живееш? С какво общество общуваш? Къде работиш? С какви хора? Не бой се! Воювай! И дръж това, което Господ казва, или Святия Дух чрез апостолите. Гнила дума да не излиза от устата. Гнила дума! Ние ще се молиме за това момиче, Господ да го докосне. Да се молиме за Людмил, който е в Париж и казва: страшно е, брат Петре, в Париж. Около Париж всички улици, шосета са блокирани от проститутки от този социалистически лагер. Ужас! Колко души българи дойдоха, 90% от тях се разведоха. Женени са, семейства, устроиха се и се разведоха. Какво е това? Последно време. Остъплени. Пише ли го Библията? Какви ще бъдат човечите? Без семейна обич. Любовта ще охладне поради увеличение на беззаконието. Поради увеличение на беззаконието. И човечите ще слушат, ще говорят, греха нищо не е. И тук сестра Милка, рак на гениталите, Ина, рак на гениталите, Георги, рак на белия дроб, Марин, рак на костите. Неджибе, ръката и двата крака я болят. Ние сме свидетели, тук идва една сестричка, за мен е обладана, майката казва не, тя е Натин. И е там на втория ред седеше. Неджибе беше на мястото на брат Антонио. И ние като се молим, тя крещеше тук. И тя посегната я удари, да й положи ръка, да се помоли за нея. Стана ми вика така мъка за това, че се го мъчи лукаве. Обаче изведнъж се намери на пода там. Търколи се на пода. Дойде и бърза помощ. Тук инсулт, няма никакъв инсулт. Удари я този дух и сега на я и ръката я боли, и краката я боли. Не посягайте така върху обладани човеци, без да сте наясно, без да знаеме каква е причина, без да са се покаяли. Апостол Павел пише на Тимотей: не полагай прибързано ръце, защото много хора са пострадали. И когато се молиме за сестра Милка, ти полага ли ръце на болни от рак на гениталите? Служи ли ръце върху тях и моли ли се? Молих се. А те беха ли се покаяли? Ами не беха се покаяли. Разберете ме. Не може. Не става. Тия демони ще ви ударат. Аз съм сигурен, че това рак е демон. Усетил съм го, видял съм как влиза в човека, излиза, връща се състоянието му, за един миг се връща, когато човек отстъпи. Но ви предупреждавам и за мъже и жени, че рака на гениталите е последствие от сексуални грехове. Последствие. И че хората могат да бъдат обладани, ударени, дори ако родителите или прародителите са вършили тия грехове. Затова нека да си опичаме акълите, дето вика народа. Идахме в едно село, Пловдивско, едно дете, 8 годишно, не може да помни, главата му е баркотия и него го нямаше. Помолихме се за това дете и на мене Святия Дух ми открива и казва: това дете е обладано от сексуални бесове. Бащата и майката се скочиха, щеха да ме набият.
Какво? Ние сме от четири поколения евангелисти. Никой не ни, ние не си изневеряваме това, да не е света тук. Казвам, каквото чувам. По едно време детето пристига. Влиза вътре, легна там на едно легло и се зави. Аз отидах при него и казвам, момиченце, искаш ли да се молиме за тебе, за да оздравееш и да бъдеш отличничка? Не искам. А какво искаш? Искам да станеме гаджета с тебе. И те се окукориха, викам, кой говори от устата на това дете? Брат Димитър Куличев, вехме, излезахме си, бързахме за Якоруда тогава, той отиде до църква, там достави някакви материали. И на вратата, на колата, на прозоре, чук-чук-чук, един възрастен човек и казва, брате, аз съм този човек. Кой човек бе, брат? Аз съм този човек. Аз съм евангелист, но вех страхотен коцкар. И сега разбирам, че моите грехове са върху главата на моето внуче. Разбирате ли какво се получава? Затова като ви казвам, и вчера пак, а не, там, нали, тия евреите, нема такова нещо. И как да нема? В Библията е записано. Много милостив, много жалостив, прощавам, но не обезвинявам. Наказвам до трети и четвърта рода децата на ония, които ме мразят. До трети и четвърта рода. Отричайте се. Отричайте се, ако имате такива нападения. Защото това са, това е картината. Рак, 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 рак и върви едно след друго. Господи, почитам, обичам моите родители, баби, деди, отричам се от греховете ни. Отричам се. Освободи ме от този демон. Кристина, това е момичето, за което ви казах, че сестра на Джибего е пипнала и този дух я удари. Ще се молим за нея. Кристиан, това е едно 7 годишно момче, което не познава родителите, аутизъм, мълчи си. Ако му повториш едно изречение, той го повтара. Нали? Повтара го, но ако го питаш нещо, не ти отговаря. Той ти задава въпрос, същия повтара и въпрос. Парите. Бащата казва, че е получавал 300 лева на час. 2000, 3 по 8, 2400 лева надница. Некъв математик оправил на бизнесмените парите, банките. Обаче, детето не познава баща си, не познава майка си на 7 години. И един миг казва, всичките тия пари, които бех натрупал, се сринаха и изчезнаха. Всичко се разруши. Всичко. Ние да бъдем благодарни, защото дал ни е Господ сили и с малко и с много да можем да преживяваме. Не роптаеме, но нали, в събота, аз им ви казах, направих си сметка, на месец разходите са ми 240 лева. Като сиплата тока, парното, аз съм го спрел, само един радиатор има и го пускам от време на време. Тока, парното, водата, като си плата за страховката, данъка и друго, и пенсията до там. Обаче продължават, нали, мили брати и сестри, идва един брат, звъни онзи ден там, в петък. Брат Петре, дай ми няколко хиляди лева да си отворя бизнес. А викам, как ще ти дам няколко хиляди? Кой те прати? Сестра Мария. Ами сестра Мария да ти даде няколко хиляди. Абе, човек, аз съм пенсионер, ме, откъде ти взема тия пари? А не съм милионер. Абе, не, виж какво, аз ти ги искам назаем, вече. Продължава да ме. Аз ти ги искам назаем, ще ти ги върна. Знам, брати и сестри, а има около нас хора, които са без работа. Които са с 100 лева социална помощ. А кажете ми как да си платят ток,
И какво трябва да стане? Ми трябва тия наши управници. Аз съм чувал, че не знам един Калин, мой приятел, ходи в Швейцария и казва, министрите отпуска имат един месец през лятото, един месец през зимата. И не ходят там по тия островите, а отиват в един манастир. И живеят с минималната пенсия и с минималната заплата. Така живеят манастир. И като се срещнат, нямат право да говорят, освен да се разминават, да кажа, единия да каже на другия. Брате, ти нали знаеш, че ще умреш? Знам, брате. А, и аз знам. Един месец там. Като се върна там Министерския съвет, да знаят какво да гласуват за минималната пенсия и за минималната заплата. Да видят как се живее с такава минимална заплата. Но народа казва, си тия на гладния не верва. Още може, още може. Така беше с Ровоам. Ровоам. Отидаха старейшините и му казаха, бе, баща ти много големи данъци ни натрупа, бе. Не може ни малко да намалиш. Баща ми, ако ви е давал, отеготил с данъци колкото малкият пръст, аз ще ви оттура данъци колко цялата ръка. И какво стана? Израел се разпадна и за Ровоам остана само едно коляно юденито, а един Яровоам, един неизраелтянин, откъсна 10-11 колена. Така става, когато не се съобразяват. Още може, още, още, още. Еми да се молиме за това да ги вразуми Господ тия управници, да погледнат на малките пенсии, на малките заплати, на социални помощи. Как може да живее човек със 100 лева? Как да живее със 100 лева? Петромир го знаят някой от вас. Той беше викал Сатана, обладан, съсипа си живота, умори баща си, майка си. Бог го освободи, обаче го, той е възрастен вече, пенсионира го с 100 лева пенсия. И сега, като научил, вика, знаеш ли, че ще увеличават пенсиите с 8%, а аз ще взимам 108 лева. Е, вика, много ще взимаш. С 108 лева, докъде ще стигнеш? Да се молиме тия наши управници да ги вразуми Господ. Но и ние да се каеме, защото това е пратено като камшик за нашия народ. Не искат да слушат. Не искат, не ми говори за Господ. Не ми говори. Не искат да слушат. Ще продължиме. Така, ще се молиме за това детенце. Сега баща му, те са пет членно семейство, баща му сега получава заплата 400 лева, с това живеят, но сигурно имат и нещо заделено. Дай Боже да тръгнат в пътя на истината. Друго детенце, Кристиян, от Варна, болно от левкемия. И онка, няколко пъти, тя си играе с огъня. Това момиче вървеше добре, ходи на църква, но се събра. Вижте, лошото общество разваля добрите нрави. Лошото общество разваля добрите нрави. Тя стана приятелка с някакво момиче, която била сатанистка. Сатанистка. И всичко в живота и назад. Питаме, брат Петре, моли се на Бога, дали да отида на море есента. И аз се моля и виждам видение. И онка на брега изкача в морето и се удави. Това и казвам, тя отиде. И се удави. Не се удави, ама закъс. И сега се моли майка и вика, живота си е мой, ще си го живея както си искам, и тя си го живее както си иска, но има последствия. После ще изреве, ще дойде и ще каже рак на гениталите.
Греха има последствия. Това е положението. Има последствия. И особено това, който е вкусил от добрата реч Божия, който е вкусил от силата на Божия то възкресение, който е вкусил и след това се отметне и се върне назад, ние ще се молиме като блудния син да носи свести, да се върне при майка си и да се върне в църквата. И като нея има и много други. Ала и Стоил. Непослушание. Какво беше непослушание? Какво Самуил каза на Саул? Непослушание то е като магьосничеството пред Бога. Като магьосничеството. Непослушание. Идват Ала и Стоил да ми канат за сватба. И аз чувам. Тая сватба да се отложи. Тая сватба да се отложи, казвам им. Това чувам, това ви казвам. Отиват, казват на пастирите, той казва. Суеверия, глупости, бабини деветинини. Бабини деветинини. Ожениха се, живяха един месец и се разделиха. И сега да се молиме да се съберат. Непослушание. Непослушание. Питат хората, нека да каже Святия Дух. И Святия Дух казва, те правят точно обратно. Е, има некои. Е, Димчо. Един ме е послушал. Махай се от тия руснаци там, защото ще загинеш. Ще катастрофираш. Еми аз катастрофирах. Ама още един път ще катастрофираш. Той два пъти е катастрофирал. Послушаме, отдръпна се. Ония, които останаха там, ми се каза, които останат при тия руснаци, едни ще измрат и ще загинат, а другите ще останат духовни инвалиди за цял живот. А те са много хитри, канат само младежи, по-младичките, които още не са укрепнали агънцата. И ще се молиме за тия младежи, които се отклониха. И така и за Ала ще се молиме и за нейния Стоил да се вразумат, да се съберат. Да се молиме за Нора, Елеонора, нейния Сашо. Ние сме го виждали да дига скандали, но сега се оплакала там на сестрите, че я псува, псува майка. И ще го шамароса Господ и после ще дойде тук, ще седне и ще каже, защо Господ нали е милостив? Който похули баща и майка да се накаже със смърт. Това е смъртен грях, запомнете го. Който похули баща и майка или майка. Молиме си за една парализирана жена в младост 3 и по мирния договор това правило не, нищо не, нема, не. И стигаме до побои на родители. А, Давик, бих баща ми с едно дърво. И що го би? Защото беше пиян. Ама кво като е пиян, бе? Той ти е баща, бе, ти не може да си измет. Ама откъде на къде ще ходи вечерно време, си връща пиян и тормози майка ми. Вземах едно дърво и го набих. Е, сега си парализирам. Смъртен грех. Смъртен грех за смърт. Да посегнеш, да биеш баща си. Нека чуят и другите, които имат проблеми, да се замислят. Почитаме ли родителите? Как ги почитам? Почитай баща ти и майка ти, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Ако не ги почиташ, ще бъде обратно. Нема да ти е добре и нема да живееш. Избирай се. Избирай се. Малката Нора и предстои също някаква операция. Лекарите ни казват да не бърза сега с тази операция. Майка е обаче медицинска сестра и колко по-бързо, по-добре. Настоява да оперират. Николай и Лиляна, сестра Анка на Роберт, Цецка и Николай, тя нема днеска, и Мария от Пирдоп с рак на гърдата. Отново рак на гърдата. Господ да се смири на тия хора. Също за брат Стефан, Герасим, неговия син,
Тук се даде един нокът, не иска да слуша баща си, другия му син катастрофира с мотор и загина. Той също не слуша баща си. Молиме се, ама те имат свободна воля. Имат свободна воля. Господ да ги помилва. Добре, казвайте ви, ако имате нужди, да заставаме на молитва. За? Да. Сестра Катя дископатия ли беше? Господ да се докосне в болница. Милост Господи за тия сестри. Ти си универсален лекар. Развържи, освободи. Тази сестра с нощи Елена се казва. Каза лекар и е казал. Седяла е така накриво, още от малка. И гръбнака е станал, вика, на $1 на ЕС. И сега, малко, ако се изкрива налево, надясно и почва. Кръка надолу, кръста, дископатия и така нататък. Но има причина, че е настроена според мен така срещу другите християни. Тя признава само адвентистите, защото мъжът е евреин, те пазят съботата и така нататък, ама не са само адвентисти. Не са само адвентисти, апостол Павел казва, един пази един ден, друг пази друг ден, друг пък счита всички дни за еднакви, Бог приема един и другия. Кой сме ние да кажем, да ги отвърлиме ти? Кой пази? За Господа го пази. Кой не го пази? За Господа не го пази. Същата история. Добре, се молим за тия души. Други, смело. Аз от един месец имам сърбежи по тялото и като се молихме с прях, обаче неделя пак започна. И нощта ме много мъчително. Просто събудам се от сърбежи, но това разноси. Ами вижте сега, тия сърбежи, ние говорихме за тия сърбежи. 11 глава. 10 глава. Изход. Знаете, че Моисей удари водата и по египтяните се появиха люти рани и сърбежи по телата им. Нещо, а тук има не си само ти. Има и други хора, които в момента са тук, са сърбежи. И други сестри, и някои братя. Огледайте се, дали не сте се поклонили на фараона. Дали не сте се поклонили на духа на Антихриста в нещо. Но има и друго нещо, че преди, може би един или два месеца, аз имах един сън, че тук застана един мъж и каза, ще се появят по телата на некои от вас сърбежи по телата. Изговорете тия думи. Магьоснически духове, които предизвикват и тия сърбежи по тялото ми, върнете се, излезте от мен и идете върху главите на тия, които са ви изпратили. Има и такива човеци, но пак искам да ви кажа, няма да ви хване магията, ако стоите в истината, защото на празни клетви Бог няма да изпълни. Както е прехвъркването на връбчето и прелитането на лястовицата, така на празна клетва, на празна магия Господ няма да изпълни. Но, казвам ви, ако не говоря за нея специално, защото знам от други случаи, които са били засегнати от тия магии и те се разболяха от рак. И ще ви кажа защо. Защото тия сестри беха отишли и беха прелюбодействали с семейни мъже, които са семейни. И когато жената на това семейство отиде при магиосника или магиосницата и той направи магия за смърт, магията ще те хване. Защо? Защото си в грях. Защото разрушаваш едно семейство. Съсипаш едно семейство. И първите християни са налагали наказания, лишаване от причастие, за убийство,
За убийство 10 години. Ако извършиш убийство умишлено, 10 години нямаш право да взимаш го на вечер. Ако извършиш прелюбодейство, пак 10 години. Ако извършиш блудство, младеж с младеж, 6 години. По-оправдано. Но да отидеш едно семейство там и да разтураш едно гнездо, страшна работа. Тогава тия клетви настигат ония, които вършат тия грехове. Затова внимавайте. Внимавайте и не подценявайте греха, защото има последствия. Като се развие греха, ражда смърт. Като зачне, развива се и ражда смърт. И затова ние призоваваме. Изповядайте греховете си. Господи, извърших това, съгреших, милост Господ. Обаче спрете. Ако вършите тия грехове, спрете. Махай се, имаш си жена, отивай при жена. Махай се, имаш си съпруг, отивай при мъжа си. Добре, друг. Но за Цветелина ще се молиме. Кажи. Моля. За всички семейства, за защити Господ семейство. Аз ви казах оня път за този втория, дето се молиме, Людмил, 90%, 90% отгоре процента, българите, които дойдеха в Париж и в Франция, се разведат. И каква полза, като отидеш там, ще спечелиш повече пари, и какво ще ги правиш, ще живееш, как си искаш, докъде? Докато оттам стигнеш до раковата болница. И оп, Бог не е справедлив. И как не е справедлив? Как не е справедлив? За защита на семействата. Кажи, брат. Странно безсъние не мога да спра. Безсъние? И мислиш за тия дългове цяла нощ, как да ги оправиш? Ама знаеш ли, че не бива Господ, не обича да се взимат дълго. Ама аз взех кредит, за да си отвора бизнес. Ема дали кредит и пише, който взима кредит, става слуга на кредитора. Слуга на кредитора. И тия банки могат да си направят какво се иска, да ви дигат там процентите и да ви обират докъде могат. Докъде могат. Затова ние се молиме, но да знаеш за напред, кредит само толкова колко можеш да го върнеш. Иначе ставаш роб. Роб ставаш. Пише го в притча, аз не съм го писал. Който взима заем, става слуга на заемодавец. Той става слуга. Ако пък народа казва, ако искаш някой да те не мрази, дай му пари на заем. Защото той ще иска после да не ти ги върне. И ще каже това па сега. Нали, защо си иска парите? Ами той ги изкарал с труд, нали, повечето от християните, как така парите по дърветата ли ги берем? Труд. Ще се молиме Господ да разреши проблем. Кажи се. Ще се молиме накрая. Добре. Кажи се. И за него ще се молиме, ама накрая. Добре. Ще се молиме, ама трябва да се наредите отпред. А пак ние пак се молиме и сега се молиме. Брат Христо. Продължаваме да се молим за България, за народа ни. Господ да покаже милост, да ни подари праведни и смели управници, които да вършат право. А ние да обърнем живота си, да се каме и пак Господ по милост да не са тия грабители, ако брат спомена тук, два пъти по 300 лева, по не знам що, а те на сита нема. Те нема те фанали, ги е то дело на сребролюбието, те не ги интересува човек. Той е тромбачка, като воеш или скуба. Господ да Е, да, ма има там пета глава от Яков. Плачете и ридайте, вие богатите, защото богатството ви изни, златото и среброто ви раждаса и дрехите ви молци изядоха, защото заплатите на ония, които поженаха нивите ви, викат към Господа Бога Саваота за отмъщение, защото се научиха тия работодатели да забавят заплатите, па и да не плащат заплати, ако може. Ако може въобще да работят като
Искам да ви кажа нещо, нали, може да се сърдат, тук може да има такива, които ги чувам, нали, по телевизии, по радио, как колко било добре по-рано, обаче аз сънувах сън да хода из полето, да хода из полето и да на всяка стъпка да казвам: Господи, благослови тая земя! Господи, благослови тая земя! И където хода по планини, по гори, да казвам: Господи, благослови тая земя! Защото аз съм чул като дете какво правиха в ТКЗС-то. Хората работеха за 50 стотинки. 4 декара да окосиш, да омаваш днеска, цел ден пот тече от тебе за 50 стотинки. И хората кълнеха, аз съм ги чувал, когато Вучо ми, другите викат: да запустее тая земя, да запустее тая земя. И тя запустева. И тя запустева, защото има неправда. Грабители от едно време и сега грабители, не им дават заплатите. Няма пари, не мога да ви плати. И къде са парите, нали? Продадохте ли? Продадохме, ама внесахме в банката да въртиме там лихви. Лихви. Сега малко ще се похвала с тая работа, ама на нас, брат Христо знае, кезулто работехме на военна рампа, работиме, дават ни само по 50 лева такова, как беше? Подизпълнителите на магистралите са спрели работа. Не им плащат пари. Ами спират. И само аванс. Абе чакаме, аванс, какво ще ядеме? По едно време, по времето там на този Жан Видерук, заплатите ни станаха много големи. 3500 лева заплата, обаче един хлеб беше 700 лева. 700 лева! И не ни ги дават. Аз отивам в управлението, викам, къде влизам, звъна там на главния четвъртел, викам, търся главния четвъртел, аз съм главния четвъртел, викам, аз съм шофьора на Зила, на работилницата, кога ще имате съвещание? Понеделник 10 часа. Викам, понеделник 10 часа и 10 минути, идвам с една туба бензин, викам, тук пред вратата, ще я лисна и ще драсна една клечка, ама ще се обада по телефона да дойдат, викам, там от телевизията да снимат пожара. Ти си луд! Луд штур това е! Понеделник парите на КЗО да бъдат на военна рампа, иначе ще ви запала. Казвам ти, че ви запала. И по едно време отиваме ние понеделник, въртат от управлението. Хората на КЗО да отидат в управлението да си вземат заплатите. Абе, човек, нема пари, бе, ти разбираш ли, че нема? Абе, не ви вярваме, бе, как да нема, бе? Как да нема? Защо? Мамона. Нема пари, а всички шепове си направиха такива предприятия, бизнес, не само тук, ами и по чужбина. А нема пари, предприятията нема пари, не мога да плати на работници. Обаче, пета глава, всички работодатели да си я прочитат. Защото ще дойде това време. Да си я прочитат. Добре, други, ще се молиме за тия наши управници, да ги вразуми Господ. Да се молиме за управници, които да бъдат вярващи. Сега Панчо предлага да се молиме за Мартин Димитров, той па не иска да става управник, защото трябва да влиза в грях. Нали? Той не се бори, такъв човек не иска да се бори да става министър и да става. Но да се молиме Господ да издигне такива човеки. Такива, с чисти ръце. Брат Колю каза, че е предложил платформа за християнска партия, обаче СДС нещо се опъва. Еми ти знаеш в СДС какви може да бъдат там. Нали, на времето казвам и го това, пред народно събрание Васил. Доктор Васил, какъв беше там, говори така от СДС-то и аз вика, народът се събрал, вика, има ли въпроси? И аз дигам ръка и викам, аз имам един въпрос. Кой определя, одобрява листите на партиите, които могат да влезат депутатите в Народното събрание? Ами вика, Държавна сигурност.
Ами викам и ти си определен и одобрен от Държавна сигурност. Сега за какво ми говориш? Държавна сигурност ги определя кой може да влезе в Народното събрание. А те говорят против Държавна сигурност. Всичко е против Държавна сигурност. И какво става? Ема ние ще се молим и Бог да ни даде благочестиви управници, защото пише: при благочестив цар целият народ благоденства, при глупав управник целият народ страда. Целият народ страда. При умен цар народа благоденства, при глупав цар народа страда. Нека да го пише там в притчи, ако не се лъжи. Да? Да, кажи. Да, да казва отче наш. Да. Аз си казвам, викам, хубаво, тя е научила. Добре. Казвам, по-правилно викам, е да кажеш да се покаива за... Прости ми греховете, помилвай ме, Господ. Това е важно за нея, викам. Да. А отче наш хубаво, че е научила, но това няма да и помогне, предполагам, за да влезе в посет, защото тя има 52 години и вече е много... Ами ще се помолиме от некое село Ломско ли? Врачан. Борован, да, знам го, Борован. Да, тя е рускиня, тук нашите, които са в нашата църква, те знаят. Те са две сестри, които идваха тук в нашата църква, но излезаха, нали отидаха си там в това. И тя гледа възрастна. Да, тя е възрастна. Тя на някакъв професор. Ще се молим и Господа се смири. Много е важно, Господ иска малко последно време, което призове името Господне. Ще се спаси такива човеци, ще се спасат, ако от сърце извикат, помилвай ме, Господ. Наистина, в Отче наш казва и прости ни греховете, както ние прощаваме на нашите длъжници, ама понеже е повече думи, едва ли тя точно на това ще се наблегне, по-добре е да помилвай ме, прости греховете ми. Милост, Господ! Ще се молим за тая душичка. Господ да я помил. Добре, кажи се. Ръцете. Добре. Там, кажи, брат. Утре ще ходим с майка ми в болница да изследват за сърцето, защото тя преди 10 години. Сърцето. А, 30 много малко. И тогава, когато се помолихме, тогава започна леко да се нормализира. Да, даже Бог ми показва да яде кайси, тези кайси също помагат. Но, нали, да не се е натровила нещо. Защото при отравяне пулса намалява, намалява, намалява надолу. Защото сърцето не може да се бори. Може би от антибиотиците, там за племония. Племония имала и може от лекарствата и от тия. Ами, радваме се, че започна да се възстановява, ще продължим да се молиме. Господ чува. Ами, да застанем на молитва. Кой, как, за тебе, за тебе, за тебе, за тебе, Господ вижда, за всички, за нея. За Наташа, за Русица. Господи, слава Тебе, стоиме пред Тебе такива, каквито сме, смили се за нас. Молиме Те за тая душица, която е тежко болна и сестрата я гледа там. Помогни, Господи, има много хора, които не знаят как да се помолят. Помогни, вложи в устата и, Господи, Твоите думи. Помилвай, Исус.
Исусе, смили се за нея, прости греховете й, спаси душата й, тая душа в борван. Господи, помилвай, а слава Тебе. Молиме Те за всички тия, които ги прочетах имената им. Молиме Те за това момиче, 25 годишно в пещера, разбържи го от този нечестив дух, който го смущава. Господи, помилвай ни, молиме Те за сестра Русица и Наташа. Господи, двете са без работа, може ли ти да си да промислиш? Едната не я взима, защото е възрастна, другата, защото е много млада. Молиме Те, Господи, да отвориш врати за работа. Те желаят да работят. Помогни им да си намерят подходяща работа, Господи, такава, че да им върви стажа за пенсия. Сине Давидов, смили се за тях. Молиме Те за Красимир, развържи го, освободи го, също за работата му да потръгне тая работа. Господи, ако има там пречка, ако има клетви, ако има заклинания, магиосничества, разруши ги, унищожи ги. Милост, Господи, за сестра Катя, изцери гръбначния стълб. Моля Те, ако има прещипани нерви, молиме Те, Душе Святи, да я докоснеш, да се наместят дисковете и нервите да бъдат освободени и тя да бъде развързана, освободена и целена. Сине да бидо, смили се за сестра Ана и цели главата и превъхни главоболието. Господи, смили се за нейния дом, сине да бидо, слава Тебе. Молиме Те за брат Антонио, Господи, и чери премахни възпаление на синузите. Молиме Те за Елия и цери с титовидната жлеза. Молиме Те за други сестри, които са с титовидни жлези. И цери, Господи, титовидните жлези. Молиме Те за тия човеци, мъже и жени, които са болни от рак. Господи, каквото са съгрешили, прости им, Господи. Помилвай ги, дай им молитвено дух на покаяние. Сила им дай да изповядат греховете си, да се отречат от греховете. Помилвай ги, Господи, и цели ги, слава Тебе. Молиме Те за семействата, ето брата, предложи да не дойде това, което е в Париж. Семействата на християните не допускай лукаве да се промуква вътре. Разруши делата на антихристите в семействата на християните. Запази семействата, запази домовете им, запази гнездата на християните, Господи. Молиме Те за Цветелина, премахни тоя сърбеж по тялото ви. Молиме Те, цели бъбреците ви. Молиме Те, цели краката ви, ръцете ви. Болките поставите, премахни и цели колената на майка им. Господи, помилвай я, ако е съгрешила против майка си, прости и сини дай да изповядай, да иска прости от майка си. Господи, помилвай ни, молиме Те за сестра Мария, изцери крака и Господи, изцери крака и изцери краката й. Молиме Те за брат Иван, изцери ушите му, очите му. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Милост, Господи, за страната ни и народа ни. Молиме Те за мъдри управници. Молиме Те за мъдри управници, Господи, ние не можем да ги посочим, не можем да ги намерим. Но Ти знаеш, че в България има мъдри човеци. Издигни ги на преден план, а глупавите ги отстрани от управлението. Премахни ги! Господи, Ти знаеш, че по църквите се подвизават мангиосници, гадатели, брачки, астролози и други еретици и смущават душите на хората. Парализирай плановете на дявола. Господи, да се явят Божиите планове. Моля Те и за Твоите служители, за брат Благо, за брат Павел, за брат Иван, за други, които Господи си ги призвал да разнасят благовестието. Молиме Те за сестри и братя, които дръзват да разнасят благовестието, за сестра Иванка. Молиме Те за дъщеря и Господи, да се свести и опомни. Зети, Господи, да се свести и да се опомни. Развържи го, освободи го, Господи.
на тя. Господи, покажи му кому служат тия човеци. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме ти и те величаеме, Свята Тройце. Мило за България. Опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Господи, помилвай ни, опази домовете ни, опази родовете ни, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Благодариме ти, славиме ти се и те величаеме, Свято Тройце. Един Бог в три лица. Поклон на святото ти име. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, слава Тебе, Господи, алилуя. Амин. Сега благодата на Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Амин! Ако има видения... Няколко видения. Значи, когато спомена имената на тези, които са от списъка, Исус Христос чете име по име от списъка. За безработните съди по-възрастната жена и младото момиче. Виждам едно младо момиче, кара един трактор. Имаше едни трактори с легенд такива, които возят с едно. Наташа, за тебе се от нас. Можеш ли да вкараш трактор? Има жени, които карат... Има такива, които карат трактори, по-малко. Така, за болните от рак, прегърбена бабичка, облечена в черна ръка. Демон. Рака е демон. За очите на брат Иван, значи виждам две светлини, както излиза светлина от обектива на прожекционен апарат. Много силна светлина и се вижда лъча просто. Лъча. Ми дай Боже, той е лъч.
на една евангелизация, която беше Осборн тука, една сестра, която не виждаше и казва, абе, нещо ми светна в окото, сестра Цветанка, тя идва тука, абе, мълчи сега да слушаме хората, светнало ти е. Абе, светна ми в окото, бе. И след малко, абе, нещо се свлече от другото око. Абе, мълчи, бе, сестрове, да слушаме какво говори човека. Се прибира вкъщи, отваря Библията, чете. Тя на 85 години не виждаше, въобще не виждаше. Може ли Господ? Дай Боже и на брат Иван да светне в очите нещо и да се оправят очите. Друго има ли? Не. Това е. Не, не, питам другите. Брат Петър има за Краси, Красимир. Ами той се излезна. Ти ще му кажеш. Красимир, виждам един човек, който държи пистолет, взе и латна дугото, разбираш. Да самоубива. И те самоубийците така правят. Дали е гръбна, не знам, но видях, че е латна дугото. Некъв човек е там. Сега, искам да ви кажа нещо. Аз се моли за самоубийците. И ми се каза, че всеки човек, който прави план за да извърши умишлен грях, е равен на самоубиец. Всеки човек, който прави план да извърши престъпление, от какъвто и да е, прави този план и го осъществи, става самоубиец. Чули го, Димчо? За него, за Краси има. Пистолет захапал е дул. Да не се само прокълне. Това е много страшно. Казвам ви един пример. Докарах едно момче, Иво се казваше, те така прави. Ръцете, краката. Брат Сашо го носеше и го служи там, на първия ред. И ние се помолихме за него и той се най се успокои. Успокои се така. И един брат Иван от Герман застана срещу него и казва: Иво, в името на Исус, стани! Вика, няма да стане. Абе, аз ти казвам, стани, бе! Абе, чакайте, бе! И аз му казвам: абе, Иво, опитай, бе! Човекът ти казва, стани, опитай, стани! Няма да стане! Ще ви кажа защо. Защото като ме носеше, вика брат Сашо, аз се помолих и казах: Господи, искам големо подобрение сега на това събрание, но не ме изцелявай напълно, защото след два дни съм на телк. И ако ме видят съвършено здрав, ще ми вземат пенсията. И ние го питаме: как стана? Защо се разбояте? Защото, вика, като отивах войник, баща ми беше полковник, военен. А аз бех намразил това армията и дисциплината, защото той ги е държал сигурно много строго у дома като военен. И се молих, когато ме изпращаха, беше цяла сватба, приятели, съученици. И се помолих и казах, ударих си краката и казах: краченца, краченца! Дано да ви стане нещо, да не служа войник. И влезнах в казармата, облекоха ме и краченцата полека, полека почнаха да не ме слушат. Оп, мултиплена склероз. Само проклятие. Краси да не е извършил нещо такова. Нали, пред Бога е да казвам: е, не ми върви работа, това не ми върви, онова, нали? Ако виждаме, двам се подпира на една. Еми Господ да го защити, опази, ако изговорил тия неща, ако си сети, че е изговорил нещо такова против себе си, да се отрече от думите. Да се отрече от думите, защото в думата има смърт, има и живот. Дали? Знаете го това, че в думата има и смърт, има и живот. И хората, които само проклинат, те си загиват. А, имаше камарци един. Викаше: едно, две, три, обесих се. Ходи по улиците и вика: едно, две, три, обесих се. И накрая го намериха племник, обесил се. Добре, казвай други. За Таша и за Роси, една като верига, брат. За кой? За Роси.
Да. А като преплетена седи, не е кръчета, нали? Да, звено след звено. Некак си като едното минало и така става като оплетка. Ами нещо сте се вързали в нещо. С някакво обещание да не сте се. Аз съм и казал колко хора са пострадали от това. Господи, аз това ще направя, па не го направи, после Бог го изисква. Разбирате? Да не правите обещания. Неразумен човек прави прибързани обещания. Но в Стария Завет казва, изпълнявайте оброците си. И Бог ще изпълни благословенията си върху вас. Ако някой обещал нещо, оброк е дал пред Бога, да го изпълни и Бог ще го благослови. Но не давайте прибързани оброци. Аз съм един такъв прибързан. Казах, Господи, всеки ден ще дам по един лев за Божието дело, защото взимах 500 лева заплата. Какво е един лев за 500? Всеки ден по един лев ще дам. И се разболях, и стигнах, и единия лев, останах с един лев. Така ме прикара лукавия. И аз го сложих на масата и казах, Господи, нямам един лев, имам, утре ми трябва 5 лева за ядене, за хлеб, за други разноски, утре искам 5 лева. Не мога да го изпълна, до тука съм аз. Съжалявам, че изговорих тия думи. Защото казах, малко нещо ще дам, по едно лепче. На ден по едно лепче. И на другия ден, едно писмо в пощата, вътре 40 лева. Като минаха тия 40 лева, сестра ми дали една награда 200 лева и тя ми дава 20 лева. Като след това дойде един приятел, бех му купил книгата Ку Вадис. Вика, ти ми я купи, аз не съм я платил. Носи ми там 10 лева ли бех. След това дойде една жена, беби, ти ми даде моя часовник да го поправи там, моя съсед часовникар. Обаче цяла нощ не съм спала, защото не съм ти платила за ремонта на оп 10 лева. И Господ така ме храниш. Не давайте прибързани оброци, ако дадете, трябва да го изпълните. Защото дявол се чуе и почва да ти прави мизери, да ти пречи, за да не може да се изпълниш. Сега аз дават по конгрешаните, там другите църкви, дават такива обещателни листове, подписват и после като не изпълниш обещателния лист и всичко се провали. Каквото имаш, давай, но не дей се разписва, не дей дава занапред, че дам това за Божието дело, това ще направя. И като не го направиш, не знам дали нещо такова да не би да сте направили и сте се вързали. Казвай това. Аз тук пак се отричам, страдам от такава прибързаност. Не в обещанието, а в други отношения. Винаги тук прибързам, имах един ученик практика преди, още в пак съм бил ученик, така казваш, бързаш, бъркаш. И тия години от училище до сега съм осъзнал, че това е абсолютно истина, не защото този човек го казва, защото Библията го беше. Така че отричам всяка прибързаност, а и отмързам, защото трябва да има баланс. Така, продължавам. За сестра Ана в мене. Ето е пред теб. Пътът ти си работил механик. Има завадене на лагери, има и такива скоби като... Да, така. Една палка изрезана на две. И после... И така и с вин. Минава за лагера и после това тази палка се дъпва с един... С вин. С вин, да. Какво нещо виждам? Скоба завадене на лагери. Еми има нещо за изваждане. Трябва да изповядаш нещо от теб. Нещо си допуснала, сгрешила, някакъв грях си извършила, трябва да го кажеш, да го признаеш, да поискаш прошка от Бога и тогава Господ ще подейства. И още едно има за... се говориш за сестра Стелина, като спомена майка ни, видях един такъв сух трън, счупен и така сложен, някъде като ще ви се за... казва някой си. За майка, чупен. Трън. Чупен стар сух трън. Ти има един такива тръни като... Да, висок трън. Толкова си зацветява, ама... Виждам един трън, това много чупен. Какво може да е това? Тя има ли някой приятелка, някоя? Съседки.
Ама тук има нещо, Бог казва за тия, за евреите на времето, за израелтяните. Най-добрият е като бодлив плет и като бодлив трън. Между тех най-добрия. Нали, възможно е да има човек, който да е дразнител и тя да общува с него. А да не си ти този трън, това да... Не знам. Не знам. Да не дразниш, майка. Може ли да кажа? Да, кажи. Ами, вижте, ние бехме в една църква с брат Димчо, нали? Да. И се дигаше там, дюрунтия, така, това ще стане, Господ ще направи. Точно така беше и там. Да, и аз чух тия думи, казвам, не знам, от Бога ли не са ли, и, а вот, славата премина. Може да вика да крещат колко, що ме премина на славата? Викам, дано да не от Бога, ама той вика, дано да не, ама си ги чул. Их, а вот, славата премина. Не може с крясъци и свикове и с барабани, тупани, дай сега да призовеме Господ да дойде. Става с смирение, да коленичиме, да се молиме, милост Господи, милост. А имало е слава там, нали, но славата премина. Их, а вот. Кажи, кажи. Айде да излезе това момиче отпред да се помоли. Напечатах я, виж дали има грешки някакви. Той не вижда, бе. Това песента, ето ми даде той. А за тебе, за тебе напечатах? Аз имам. Мисълта ми е да ми кажете името и ако имам некои, защото там има некои, не разбрах, дали, да ми поправиш тук, ако ще съм сгрешил. А, да. Точно. Но това са други песенца. Да. Айде, после ще кажа. Боже, помощ, по-добре ще бъде. Извинявай, че ти се обадих, без да искам. Просто си чистих мобифона. И бех 16 февруари, той номер, три пъти ми се обажа. А бе, името ми излиза. И аз без да искам щак. Так, извинявай. За един приятел взех един диск, има циркуляр. Ето, е това да не... това да не изпадне тук. Защото аз така, ако ви хупа и това се оглепи и изпадна, тъпа той е за там, за преколи в Туркия.